Тържество под надслов «Песен на любовта и надеждата» се проведе днес в актовата зала на Средно училище Васил Кънчов. Идеята за занятието по интереси се родила, когато в училището започнала подготовката за традиционното отбелязване на месеца на франкофонията. В процеса на работа се получило взаимодействие между ученици и ръководители. Традицията да се осъществяват всяка година редица инициативи по повод месеца на франкофонията води началото си от преди години. Целта, която сме си поставили, е да предизвикаме интереса на учениците към френски език, френската литература и култура. Да им даваме възможност да осъзнаят какви врати им отваря изучаването на чужд език. Колко обогатяващо за една личност е познаването на културата на друга страна. Да осмислят културните връзки между България и Франция, изключително важното място на френски език в европейското културно и световно наследство. Второто издание на занятието е посветено не само на месеца на франкофонията, но и на още две събития – Деня на детето и Световния ден за опазване на околната среда. Децата от Средно училище Васил Кънчев запознаха всички присъстващи с френската култура. Традиционен изглед, като на заден план, се вижда луварът. Кулата е построена за малко повече от 2 години и е открита на 31 март 1889 година. Първоначално се е предвиждало да се използва само 20 години, но през 2017 годините, които тя се извисява над Париж, стават 128. Популярността й се дължи на оригиналния дизайн и разпознаваем силует. Посещава се от около 7 милиона туристи годишно. Думата портмоне произлиза от френския глагол «порте нося» и «моне пари». Тета тет, семена четири очи. Мадам, госпожо, мадмазел. Гости на тържеството бяха Емил Пеняшки, председател на клуба на франкофонията и франкофоните Емилия Георгиева и Георги Павлов.